Вече отворихме темата в нашето предаване, свързане с доходите, с възможностите на държавата, с държавния бюджет. Нещо, което се обсъждаше и вчера на Тристранния съвет на съвета за тристранно сътрудничество. Впрочем, преди да започнем и нашия разговор в студиото, виждате QR-кода вече на вашия екран. Сканирайте го и участвате в анкетата ни. Питаме ви, трябва ли да се отделя допълнително средства за повишаване на минималната работна заплата. Много малко движение има в процентите в течение на предаването. 74%, ето тук, що се прехвалиха на 75%, отговарят от вас с да, 25% с не. Дали тази нагласа ще се промени по време на нашия разговор, ще видим. Тук вече са Димитър Манолов, президент на КТ Подкрепа, и Добри Митрев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камара. Добро утро, здравейте. Здравейте. Здравейте, честит празник. Честит празник. Честит от мен, да. Господа, какви са възможностите на държавата сега? Защото едно е добро намерение и пожелание, а друго е наистина с какво разполагаме. Може би ще се съгласите с мен. То не е хубаво да го почваме този разговор, защото той е воден 1100 пъти по един и същи начин. И сега ще ви кажа това, което съм говорил и вероятно преди да се родите, нали, по същата тема. Което е много лошо, между другото, че се връщаме, може би, в един и същи сюжет. По тази тема не може да се добави кой знае колко. Обаче сега сме в една малко по-различна ситуация от предишните години, в които сме били. Сега ни е натиснала инфлация, която ни гони с всеки изминал ден все повече и повече. Очевидно е, че нещо трябва да се направи по тая тема. Въпросът е къде, доколко и кой. И понеже е объркана цялата политическа ситуация, работодателите са щастливи, те подкрепят един лош бюджет, защото и те знаят, че може да има още по-лош. Между другото и аз го знам. Нали? Защото и в това, което аз работя, може да бъде по-лош. И сме там, където сме. А иначе, че трябва да се повиши не само минималната, всички доходи трябва да се повишат във връзка с тази инфлация, която ни е затиснала. Нали? Това обедняване, което ни е подгонило, трябва да бъде спряно на някаква точка. Въпросът е как? И има ли средства в държавата за тези увеличения, господин Манолов? Това е следващия много хубав въпрос. Той може би трябва да е за господин Митрев, защото аз съм по разходната част на бюджета. Нали? Той е по-скоро по приходната. Трябва да ги има тези средства, разбира се. Ако трябва да се преструктурират разходи, но тези средства трябва да бъдат осигурени. Господин Митрев. Само с едно нещо няма да се съглася с господин Манолов, че работодателите са щастливи. Не са щастливи. Не са щастливи, защото и сегашното предложение далеч не е доброто предложение за България. Всъщност ние нямаме проект на нов бюджет, ние имаме проект на закон, с който се удължават определени разпоредби от закона за държавния бюджет за 2022 година, закона за държавното обществено осигуряване и закона за националната за бюджета на здравната осигурителна каса. Големият проблем е всъщност от заложените в началото и в средата на тази година мини в бюджета, който беше за 2022 година. Ние предупреждавахме, ние казахме на Министерство на финансите, тогава на експертите на правителството, че прогнозите, които бяха направени в средносрочната бюджетна прогноза, са твърдо оптимистични. На няколко стотин километра от нас има война. Имахме няколко години абсолютен застой заради COVID-19. Имаме нарушени вериги на доставките, имаме свръхвисоки цени на енергоносителите и, разбира се, огромна инфлация. Това нещо предполагаше да бъдем много по-консервативни, да бъдем много по-предпазливи, когато разходваме бюджет. Това ли се състоят тези мини, за които говорите, господин Митрев, в това, че се е нарушил консерватизма в фискалната дисциплина? Да, категорично и неверните прогнози на практика. Има първо трябва да си дадем сметка, че сме в ситуация, в която да я караме като преди един бюджет за цяла година и така, не е добра и не е реалистична. Хубаво би било всички да се съгласим, че може да се налага един такъв преглед на бюджета, такъв какъвто е в рамките на неговото изпълнение, защото ситуацията е уникална. Иначе аз съм напълно съгласен с това, което казва Митрев. Господин Митрев, трябва да си луд човек, за да го отречеш. От друга страна, има една поредица от държавни системи, в които нищо не е наред и които могат да бъдат поправени с не толкова много средства. Това са необикновено, във всички случаи, това са една поредица агенции,
които обслужват държавата и в които нещата са ужасни. Те са занемарени. Реформа, те са занемарени от години. Не, аз не говоря за реформа. Аз говоря за финансирането на тия системи. Това са Агенцията за геодезия и кадастър. Това е националната статистика, апропо, на която всички чакаме. Там им трябва 1 милион лева за нещата, за да се подредят и няма кой да им го... 1 милион лева. Това са пари, които не може да ги хване нито един кантар. Нали, това са Агенцията пътна инфраструктура, безопасност на храните, автомобилна администрация. Става дума за някакви смешни пари и сумарно не повече от 10 милиона лева, които могат да поправят нещата в тия системи. Казвате, че тези институции ги чака застой поради удължаването на закона? Да, поради това, което се случва сега. И понеже не ги хваща кантара, никой не им обръща внимание. Нали? Те считат, че са дреболи, ама те не са. Защото ако отидете да строите къща, нали, трябва да ви дадат скица от кадастър. Едни хора, които трябва да работят там за смешни пари. Това е абсурдно. Каква е заплатата там? Говори се за заплати, във всеки случай брутни заплати под 1000 лева. Нали? Което много ще се доближи до минималната, ако се прие. Абсурдно, точно така. Което е абсурдно. И пак казвам, не става дума за някакви сериозни средства, става дума за никакви пари. И регионалните здравни инспекции не са чак толкова много. В този случай, господин Манов, вие как си представяте ситуацията? Т.е. подкрепяте идеята бюджет да бъде предложен, обсъждан и гласуван в Народното събрание? На никъде съм. И това не подкрепя? На никъде съм до толкова, доколкото си давам сметка, че в този си вид, това, което гледаме, тия дето 3 дена избираха спикър на парламента, нали? Те са в състояние да сътворят още по-големи дюти. Нали? Защото този текущия бюджет, той сам по себе си, меко казано, може да бъде много тежко критикуван с всякакви основания. А тези хора, които сега са там, могат да сътворят нещо още по... Аз тук е наша гад, тук си говорихме с един колега от Румъния от уния дни. Викам, какво става? Той вика, при нас вика една страшна работа. Събрали са се едни орел-раки штука, дето така, тия с уния, вика, просто ужас. Викам, ние това го минахме, викам, ние 3 дена избирахме шеф на Народното събрание. Той вика, спирам да се оплаквам. Винаги може да после. Добре, много голям оптимизъм. Но, господин Митре, вие казахте, че също няма как да сте доволен от един такъв бюджет. Впрочем, социалната разходна част е едната страна на нещата. Но що се отнася поне за компенсациите за бизнеса, мерките за бизнеса? Какви отговори получихте там? Всъщност това е добрата новина в този удължителен закон, че и всички социални плащания. Аз не искам да делим бизнеса с българските граждани. Ние сме едно всичките. Този удължителен закон на практика гарантира всички предвидени през тази година плащания и то в размер такъв какъвто биха били към края на тази година. Тоест и увеличението на минималната работна заплата, което беше от април, и увеличените пенсии, увеличените средства за хората с увреждания, това нещо с този удължителен закон е гарантирано. Закона предвижда и продължаване компенсирането за високите цени на електрическата енергия на небитовите потребители, което е добра новина. По-недобрата новина е, че в него няма параметрите, които всички ние искаме да видим. В какъв размер ще бъде тази компенсация, така както е предвидено в сегашния бюджет до края на годината, 250 лева под и 100% компенсиране за разликата над 250 лева до борсовата цена. За там има една несигурност, а тя не е добра, защото бизнесът, за да осъществява инвестициите си, за да повишава доходите, за да назначава хора на работа, за него трябва да има предвидимост, трябва да има хоризонт и най-вече светлина в тунела. Когато има оптимизъм, тогава много повече средства всеки един работодател би отделил и за работниците и служителите си, и за инвестиции, за подобряване на условия на труд. Когато обаче за него има несигурност, когато той не знае дали утре неговата стока или услуга ще бъде продадена на печалба, на нула или на загуба, разбирате, нали, че са твърде предпазливи хората да правят каквито и да били кардинални промени. Обаче, господин Митрев, факта, че се продължава с помощта за бизнеса, такава каквато е преди месеци и вече реалността е друга, не говорим ли, не влизаме ли тук в казуса, че трябва да бъде преосмислена, може да стигне до изкривявания на пазара, държавата е твърде намесена в някои бизнеси, не сте ли съгласни тук? Съгласен съм до толкова, доколкото сме в една абсолютно счупена пазарна ситуация и това, между другото,
не е просто наша теза. Това е вече теза на Европейския съюз и на Европейската комисия. Не. На 6 октомври те излязоха с регламент. Те отмениха пазарната точно икономика. Точно така. Вече сме окей. Не е счупена на ниво Европейски съюз. Няма вече и пазарна икономика. А ние сме част от Европейския съюз и тя е счупена и при нас. Благодарение, трябва да ви кажа, повече на неадекватни решения на колегите в Европейския съюз, не толкова в България. И това е абсурдна ситуация. За да пазим измисления пазар на електроенергия, например, ние отменяме всякакви други пазари, обръщаме всичко наопаки. Направена там една система, която облагодетелства един тесен кръг от разбойници и мошеници, нали? И целият Европейски съюз трябва да играе по тяхната свирка. Докато слушах господин Митрев, си помислих за това, че понеже той тръгна да се връща надолу към основата, ние трябва да се върнем при енергетиката. Без нея сме за никъде. А в енергетиката продължава да се творят същите, чакайте да не кажа някоя лоша думичка, недобри неща, нали, които си върват все едно, че нищо не се е случило. Някакъв план за възстановяване, устойчивост, в който на едни хора ще дадем едни пари да си направят едни батерии, които ще трябва да ние да им ги плащаме. Ние ще трябва да си затворим ядрена въглишната енергетика тук след 2-3 години, защо не е ясно. Нали, нашите колеги, миньорите, поканиха господин Пеканов да в Марица Исток, в комплекса да дойде и да им обясни защо се вършат нещата, които се вършат. Не, ниво пълни стон. Докато я караме, така няма стигнем до никъде, накрая държавата ще гръмне. Дали ще гръмне технически, дали ще гръмне социално, какво значение има, след като ще е гръмнала? Мисля, че отворихме важна тема енергетика, само преди да я започнем да я разгърнем. Ама ние винаги от нея трябва да почваме. Искам да ви върна много малко назад относно тези социални плащания и парите за институциите. Те не могат ли всъщност да бъдат индексирани без да има нов бюджет? Посредством законопроекти и посредством този закон за удължаване на сегашния. Със сигурност ще могат. Въпросът е на какви нива. Въпросът е не чак толкова финансов. Въпросът е по-скоро социално-психологически. Хората трябва да бъдат успокоени. С мярка като тази те не могат да бъдат успокоени. И това безпокойство може да го намерите навсякъде. Ето и главният прокурор говори за увеличение на престъпността и така нататък. Разбира се, когато разбойниците се чувстват спокойни, нали, и безнаказани, те ще правят разбойничества. И обратното, нормалните хора, когато се чувстват потиснати, те ще продължат да се чувстват все по-потиснати. Тях ще ги е страх да харчат, те ще се запасяват с туалетна хартия, нали, и всякакви други глупости, за които може да се сетим. Какво ли не видяхме? Но, господин Манолов, вие споменахте плана за възстановяване в един контекст, който е много важен. Но ми е интересно, и не веднъж сме поставили този въпрос тук в нашото студио, но и вашето мнение. Вече никой не крие и се казва, че едни пари, които очакваме по този план, директно ще отидат за други разплащания. Ще отидат директно в дефицита за 2023-та. Няма да отидат за възстановяване и устойчивост на бизнеса, каквато идеята беше първоначалната. В самия план има предвидени такива средства, които ще си отидат в държавата. И за тях става дума, но въпросът е в това, че, например, поне говорим за енергетика, в рамките на половината календарна година само АЕЦ Козлодуй произведе допълнително половината от всичките средства по този план. Само АЕЦ Козлодуй. Въпросът е, че логиката си, ние ще ги наместим тия пари, които ги е проявил, ама дай да вземи уния. Ма не може да е така. Господин Митрев, вижте, разчитате ли на тези пари? Те са изключително важни за държавата ни, защото всъщност, говорейки за средства, за доходи, ние не трябва да се вглеждаме само в държавния бюджет. Ние имаме огромна възможност и със средствата по Националния план за възстановяване и устойчивост, средствата по европейските програми, с социалния фонд. Ние имаме възможност да допринесем, ако, разбира се, тези средства се разходват разумно и най-вече ефективно. Защото в Националния план за възстановяване и устойчивост, както каза господин Манолов, има и обезпокоителни неща. И ние ще настояваме, пред което и да било правителство на България, дали служебно, дали редовно, ние да предоговорим част от този план и да махнем всички онези мерки, които бяха предвидени в него, които няма да доведат до каквато и да било ефективност, а ще говорим за пореден път за усвояване на средства. Но ако ние разходваме разумно и ефективно тези средства, и то в
пълния им размер. Да не се окаже за пореден път, че ние ще връщаме пари, които на практика са за българската икономика, за българската индустрия, за българските граждани, а да ги върнем на Европа. Това може да стане само когато ние ги разходваме разумно и ефективно за неща, които и в бъдеще ще ни носят доход. Ще имат възвръщаемост, когато знаем, че сме сложили един лев за нещо, че при нас ще се върнат лев и 50, 2 лева, 3 лева, 5, 10 лева, дай Боже. Тоест, за всеки един лев ние да търсим ефективност в проценти, в пъти дори, защото това ще ни донесе повишение на доходите. Понеже зададохте въпроса, кой ще ги свърши тия неща, ето аз ви казах. Преди, може би около 2 месеца вече беше, министъра на икономиката дойде в комплекса Марицисток и те имахме с него много тежък разговор. Относно това към коя година следва да се изчислява намалението на въглеродните емисии и така нататък за в бъдеще. Той е Fit 55, извинявам се, трудно го казвам даже. Разбрахме се нещо с него ушким, нали? След което се оказа, че не, тази работа трябвало да е в НПВУ-то да е плана за възстановяване и устойчивост, трябва да свърши министъра Пеканов, който върши съвсем други работи. Нали? Сега му казват на министъра Пеканов, заповядай да го проведем този разговор. Не. И докато лявата ръка не знае какво прави дясната, е така. И тогава, когато няма политическа стабилност в държавата, няма как да очакваме и да се случат все някакви нормални че, неща. Мисля, друг Пеканов въпрос... беше на среща преди с миньорите, защото той взема този пост за втори път. Някога си може да е бил, да. Да, и тогава темата беше същата в общи линии. Трябваше тогава да също да се успокояват страсти, да се обяснява какво ще се случи с този регион. Притесненията очевидно остават същите. Това искам да кажа. Без съмнение. А не са толкова много нещата, които могат да бъдат направени. И сега тук тези, които са в парламента, говорят за 22 закона, които трябва да се променят по НПВ-то. Аз честно казано слушам тези неща с притеснение. Защото си давам сметка какви чудеса могат да бъдат извършени по тая тема. Но този разговор трябва да почне. И затова Пеканов трябва да се види с тия хора там и да почне да обяснява едно по едно. Защото, пак го казвам, много е важно спокойствието на хората. Защото спокойствието, то, неспокойствието, то може да бъде основателно, но може да бъде и неоснователно. Но то е безпокойство. Добре, и то, и то резултира в това, в което обикновено резултира. Може ли да се стигне до социални протести и напрежение, това трябва да приключим? Не може, ще се. Кажете. Не може, ще организирате се. Протести? Ние със сигурност организираме, да, с колегите от КНСБ, защото това не може да остане така. То не може да остане така. Кога ще са тези протести? Ще научите първи, както обикновено. Да, ние първи сме винаги. Господин Митрев, на тези протести работодателски организации по някаква форма ще видим ли заедно, ще излезете или синдикатите ще се настояват за увеличаване на социалните разходи, нещо, което. Не, за минималната работна заплата едва ли ще сме заедно? Ако е само за това, едва ли. Аз бих се учудила да ви кажа, да. Но защо? Вижте, но мога да кажа и по отношение на социалните ни партньори и на нас, работодателските организации, че ние сме национално отговорни. За разлика от политиците ни. Безспорно е, че доходите на хората трябва да растат. И трябва да растат доходите на всички. Не говорим само за минимална работна заплата, за най-ниско квалифицирания труд. Говорим за всички, но това трябва да бъде първоестествен процес. Трябва да създадем такива условия, че предприятията да могат да плащат тези по-високи възнаграждения. Трябва да направим така, че приходната част на бюджета да се увеличава, за да има възможност държавата да заплаща социалните разходи. Защото това, което всъщност ни се предлагаше доскоро, е ние да теглим дълг, за да поемем социалните си плащания. Това е нещо, с което и аз не съм съгласен. А дълг трябва да бъде поеман за инвестиции. Защото той носи онзи доход допълнително, който ще ни даде възможност по естествен процес. А насърчавайки само повишението на минималната работна заплата, всъщност ние обръщаме внимание на онази част от българските граждани, които поради някакви причини, по-ниско образование, по-ниска квалификация... Това е неверно. Това е така не са успели да бъдат търсени на пазара на труда. Затова ние трябва да вложим всичките си усилия. Първо да повишим квалификацията на хората. Да повишим производителността на труда. Ще има за всички. Ние не сме бедна държава. Аз не съм от хората, които смятаме, че сме бедна държава. Напротив, ние сме богати. Въпросът е как правилно да разпределим този ресурс, това национално богатство, да, което ние имаме,
как да го разпределим справедливо. Имаме време буквално изречение от тази. Тогава, когато аз върша една неквалифицирана работа, изведнъж се изквалифицирам и образувам, кой ще дойде да я свърши тая неквалифицирана? Такива хора винаги ще трябват. И за тях ще трябва да се погрижим, така че тия хора да живеят нормално. Това е логиката на минималната работна заплата. Много теми остават неизговорени, като например и въздействието и върху влизането от еврозоната. Благодарим ви, добри Митрев, БСК, Димитър Манов, КТ Подкрепа.